Хора, днеска ще си говорим. Извинявайте, ще крещя. Днеска ще говорим за моите животинки. Моите животинки са пътпадъци и кокошки. Налязох някъде, където не трябваше. Значи моите кокошки са 3. 2 кокошки и едно петле. Всъщност петлето и кокошицата са още малки. Майка им е една джинка. И нали? Вие не знам дали харесвате кокошки. Не харесвам. Това са кокошките на баба. Идиоти. Ето ги в момента са гладни и жадни. Жълто. Ето го петлето. Ето я кокошчицата. Пиничка. Доволно им сипвам храна. Да. Само да къде оставя майката, защото тя беше наоколо. Да не е влязла да снася. Защото ако е влязла да снася, трябва да я намеря. Защото ако се изкрива, после... Нищо! Ела, коко... Ау, тя е малко по-голямо дибане. Сигурно ще хвана. Опа, хванах. Аз имам други кокошки, но тук са най-хубавите ми кокошки. Най-хубавите ми животинчета. Ето това е майката. Има шапка, кацичките ми кокошки. И не обича да стои на ръце. Колкото купените обичат, това е майка им. Вижте колко е красива. Тя е най-красивата. Хело! Лело, кажи нещо пред камерата. Аз мразя Тургут. Абе, той ще се пусне в интернет, бе! Как ме мразиш, бе, Лело? Аз обичам много Тургут. Чунки! Антай! Видя си, мене всички хора ме обичат. Искам да спомена една приятелка, която ме питаше какво ми е описанието на канала. Името на канала. И аз си казах, нали? Казах си Гергана и е много добра приятелка. Ами хора, какво да правя? Какво да ви покажа? Мога близкото бъдеще да направя Бимо Бузел чалендж с един мой приятел. Разбирате. Аз забравих да ви покажа пъдъците. Ето ги. Тук са. Ето това е майката им. Те са 5 на брой. Една майка и 4 бебета. Значи ще покажа друго нещо. Тук са пак купринките, са разходят тук. Фак! Друго нещо, какво да ви покажа. Вижте дядо какви места има за подпъдъци. Шегувам се, няма да ви покажа, защото дядо няма. Да фак! Ето сега има подпъдъчици. Най-скоро време очакваме да се излюпи. То вече е развалено, ама както и да е. И сега ще го щупим, защото то вече е развалено. То май без семе. Вика. Това е развалено. И аз се чудя, защо не
И се излюпва. What the fuck? Ау! Ау! Аз съм страшен враг. Ау! Аз съм страшен враг. Ау! Значи, хора, това са другите ми кокошки. Черния Рамбо. Тук дядо има нещо, ама да знам. Пи. Тук са зайците. Още за бебите. Тук там. Хора, тук съм на село. И Леля ми мам дразни. И мисля най-скоро време да я убия. Ами да! Иначе говоря гадно. Но това беше от мен. Иначе вървя бързо. Леля пак е тука. Не влизай вътре, моля те. Не дей да казваш тази дума. Ето вижте какво има тук. Зенца, което излъпне. Не говори на турски, ма. Махай се това. А?